Стартира нова програма за подпомагане на затворените бизнеси в страната. Това обяви на днешното си посещение в Добрич министъра на труда и социалната политика. Програмата е по линия на оперативна програма «Конкурентноспособност» към Министерство на икономиката. По процедура се предвижда връщане на 20% от оборотите на затворените ресторанти и заведения поради противоепидемичните мерки. Ресторантите, които се намират в хотелите, те не могат да получават тази помощ за затворените бизнеси, за тези 24 лева, които са до 31 декември и 75 на нула от осигурителния доход, което ще бъде програмата след 1 януари, докато затворените ресторанти могат да получават тази подкрепа. В нея няма да бъдат включени само ресторантите към хотелите. Програмата, която днес ще се отвори от страна на Министерство на икономиката, е най-бързата програма въобще в историята на еврофондовете, защото срока за кандидатстване ще бъде 4 седмици, но максимално след като подадат документите, максимум до 10 дни след това НАП ще връща обратно процент от оборота. Към момента има изплатени близо 100 000 лева на кандидатствалите вече около 4 600 работодатели. Плащанията ще продължат да се извършват до края на текущата година, в работните дни до Коледа и между Коледа и Нова година. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.